Здравейте, приятели! Предвид сезона на линеенето и това, че много хора ни пишат, че зайчетата им са спрели да се хранят, да се изхождат, сме решили да поканим доктор Иванов и да поговорим за основните неща при запушването при зайчетата ни. Доктор Иванов от 7 години се занимава с екзотични животни с фокус върху зайци и гризачи. Също така той е в управителния съвет на Съюза на гълъбовъдите и развъдчиците на дребни домашни животни като представител на секция зайци. Здравейте, доктор Иванов! Здравейте и добро утро. Значи като цяло трябва да започнем с факта, че за да не се стига до запушването, което е много характерно за този сезон, е необходимо хората да са малко по-бдителни и съответно да познават малко по-добре животните си. Защото много често изчакват прекалено дълго време, съответно нещата се задълбочават и стават по-сложни за поправяне, така да се каже. Идеята реално е да следите статуса на животното си, да знаете кога то се държи естествено и кога не, тъй като зайците са много добри в прикриването на различни заболявания. Но хубавото в случая с запушването, нали, най-общо да го кажем, е, че веднага се вижда резултат. Зайка спира да се храни или намаля храната и съответно спира да се изхожда. И когато това се случи, е нужно да се предприемат съответните мерки. Тоест, по, как да кажем, да се забележи възможно най-рано тази промяна в поведението и съответно да се потърси медицинска помощ, не да се изчакват 2, 3, 5 дни, седмица, защото и такива случаи е имало, да се потърси по възможност по най-бързия начин медицинска помощ от човек, който съответно разбира от тези животни, зайците. Но сега го има и следния момент. Примерно, вие сте на почивка или сте в някой малък град, където няма достъп до ветеринарни лекари, особено събота и неделя. За това ще дам някои съвети, които може да предприемете, да го кажем, за бърза медицинска помощ, нали, до лекарска помощ, докато стигнете до ветеринарен лекар. Тоест, необходимо е вкъщи да имате няколко медикаменти в заешката аптечка, които да са ви от полза. Но като цяло много важно нещо е малцовата паста. Тоест, още преди да се стигне до запушването, е хубаво, когато видите, че животното започва да сменява кодината, когато започва активния период на линеене, освен ежедневното ресане, чисто механично се премахнат космите, да се дава и малцова паста, която подпомага разграждането на космите и съответно изхвърлянето им от стомаха и от храносмилателния тракт като цяло. Тоест, когато вие давате малцова паста редовно, заека докато сменява козина, няма да имате никаква проблеми с запушване. А, кажете, откъде да А, започнем сега? има ли, на нас винаги ни се струва, че зайците ни постоянно се скубят, но всъщност има ли някакви определени периоди, в които това действително се случва, нали, в по-големи количества? Има в научната фантастика. Пише, че трябва да сменяват кози на само пролет и есен, но реално всички стопани на зайци знаем, че не е така. Защото, за съжаление, времето или рязката промяна във времето много обърква самите животни. Тоест, вече имаме не период на сменяване пролет и есен, както трябва да е нормално лятна с зимна кодина, а дори и сега зимата има периоди на линеене. Например, в момента е бум на зайци, които сменяват козина по никое време. Сега на това студено време не би трябвало да сменяват изобщо козината. Но факта, че те живеят вътре, нали, до някаква степен са ограничени от околната среда, въпреки че тя отново влияе. Пак казвам, застудяване, затопляне, след това промяна във времето ги кара да сменяват козината. Така че това, което реално всъщност се случва, от много отдавна нямаме сезонно линеене, а имаме линеене, просто, което може да се случи няколко пъти в годината, без значение от сезон. Общо Да, взето, когато предполагам, че оказва влияние и това, че вкъщи, примерно сега, като е по-студено навън, примерно ние сме засилили климатиците или печките. Предполагам, че и това оказва някакво значение за домашния любимец. естествено, че оказва влияние. Реално, ако се поддържа една и съща температура целогодишно, примерно моите зайци, те живеят в отделно помещение, което си е само за тях и реално си имат собствен микроклимат. Тоест,
Целогодишно температурата е почти една и съща, осветеността е една и съща, тъй като нали, светлината се влияе от датчици, обмяната на въздуха също се сменява автоматично. Общо целогодишно се поддържа една и съща температура, едни и същи условия. Сега има вариация в градусите, да кажем 2-3 градуса нагоре-надолу, но това не е от особено значение. И когато по този начин изкуствено, да кажем, се поддържат тези условия. Линеенето е що годе сезонно, да го кажем пролет и есен. Но пак има животни, тук вече отиваме, че е строго индивидуално за всеки организъм, има животни, които въпреки това отново сменяват няколко пъти козината. Но когато вкъщи, примерно сега в зимата засилим климатика, заека вече се е подготвил с зимната козина за по-студени условия, ние изведнъж създаваме по-южни, по-топли условия. Нормално е нали, да се обърка организма, да започне да изхвърля пуховите косми и това, което наблюдаваме е падане, смяна на козината. А има ли Добре, но разлика при малките зайчета и възрастните зайци? Защото с моите зайчета, това, което съм наблюдавала, като са били манички, нали, да кажем около 6-7 месец, изведнъж им пада много рязко козината и те дори понякога са си сменяли самата окраска. Да, това е смяната на бебешката козина с вече нали, козината на възрастния заек, тъй като има разлика в структурата на косъма, т.е. бебешкия косъм е на идея по-пухен и нали, това от една страна е хубаво, защото малкото зайче горе-долу до този период 6-7 месец не сменява козината, защото си е с бебешката козина. Тоест стопаните си спестяват през този интервал ресене и даване на малцови пасти, но вече след това започва нали, активно да си подменя козината. след това започват едни 10 години в непрестанно линейне по мой личен опит. Ники, искам да те попитам тук, за какво трябва да гледа един собственик на заек, предвид това, че предполагам, преди да се стигне до запушване, има някакви сигнали, нещо, което да ни говори, че започва проблем. Може ли да кажем нали, и на нашите зрители за какво да гледат? Разбира се, значи първото показателно нещо е започва да има много косми навсякъде. Нали, това го виждаме. Но нещото, което е най-големия фактор, който ни показва, че предстои да има проблем, са фекалните пелети на заека, които първо, че стават по-дребни и второ започват да изглеждат като навързани на герданчета, т.е. са сплетени с косми. И това е в момента, в който човек трябва да му светне лампичката, че е време да започне да дава малцова паста превантивно, преди да се стигне до нали, реалното запушване с косми. Защото пак тук отиваме на индивидуалността на проблема. Има животни, които чисто физиологично перисталтиката им е по-силна и съответно по-трудно биха се запушили с косми. Има такива, които от най-малкото нещо се влияят, им спира перисталтиката и много по-лесно се запушват. Тоест в момента, в който стопаните забележат, че има намаляване и на самия размер, и на количеството фекални пелети, дори без да са навързани с косми, трябва веднага да започнат да предприемат действия, за да не се стигне до запушване. Сега тук отварям една скоба, тъй като понякога това, което се наблюдава, няма общо с запушването с косми. Тоест, може да има някакъв друг проблем, който се изразява с проблем в перисталтиката, нали, да виждаме това. Но ако си навържем нещата с смяната на козината, реално започваме веднага да действаме против запушването с косми. Най-лесният вариант е малцовата паста. А хората често ни питат и така и по групите задават въпроса колко като количество дават малцова паста и също така на какъв период от време. Примерно всеки ден поведнъж или по 2 пъти. Значи, реално аз това, което съветвам стопаните е в активния период на линеене, да се дава паста всеки ден, веднъж на ден е достатъчно. Това говорим, ако няма проблеми с спиране на изхождането на животното. Тоест, имаме си наличие на фекални пелети, просто даваме всеки ден малцовата паста, за да не се стигне до намаляне на техния размер и спиране, съответно, да се изхожда. И вече другото пак е малко индивидуално.
Има животни, които имат нужда сутрин и вечер да им се дава малцова паста. Има такива, които само веднъж на ден им е достатъчно. Общо взето с малцовата паста няма как да се предозира. Тоест, дори да дадем цялата тубичка с паста, на заека няма да му стане нищо по-различно от това да получи едно разстройство. Което всъщност в момента, когато заека тръгва да се запушва с косми, е хубаво, защото по този начин се стимулира перисталтиката да се изхвърлят нали, тези своеобразни тапи, които се образуват с косми. Така че реално хората трябва да я дават до ефект. А, примерно, докато се нормализира изхождането на животното, т.е. станат нормални като форма, големина и количество. Да. Но реално всеки ден може да се дава. Добре, ако все пак стигнем до момента, в който, нали, споменахме вече, да кажем, че живеем в по-малък град, разбира се, тези неща с зайците, всички знаем, че ни се случват събота вечер, когато Да. няма, никой не работи, нали, ти знаеш, аз и в 11 часа съм идвала, нали, така Пак. по спешност. Но Значи, в по-малките да. градове, нали, хората нямат тази опция и какво можем да имаме вкъщи в аптечката, освен малцовата паста и какво е безопасно да дадем на зайчето си? Значи вкъщи необходимо стопаните, освен малцовата паста, задължително да имат еспомизан, нещото, което помага изхвърлянето на газовете, тъй като зайците не могат чисто физиологично да отделят газове. Еспомизана ги превръща в течност, т.е. намаля подуването, което пък от своя страна води до колика, който допълнително спира перисталтиката и става един омагьосан кръг. Тоест, малцова паста, еспомизан и е хубаво да имаме обезболяващо. Като обезболяващото са две удивителни. Моя съвет е винаги първо да се коментира с ветеринарен лекар и тогава да се пристъпва към даването на обезболяващи, защото повечето от тях, да кажем, имат отношение с бъбреците и при животни, които имат проблеми с бъбреците, може да има фатален резултат. Тоест, като цяло е хубаво преди да се дават каквито и да е медикаменти, първо да се консултират стопаните с ветеринарен лекар. Дори да нямат достъп физически до него, поне по телефона. Съответно, това са трите неща, които всеки трябва да има вкъщи. Добре, като спомена Еспомизан, който е свързан с газовете, всъщност има ли вероятност, ако зайчето е запушено, всъщност, давайки Еспомизан да навредим? По никакъв начин. То дори и с спомизана няма как да се предозира, защото нещото, което той прави е единствено да превърне газа в течност. Т.е. да намали напрежението, което е вътре в стомаха и в червата. Защото много често, когато имаме запушване, например, на стомаха, нали, не визирам тук да спре перисталтиката и да не се движи червата, просто стомаха е запушен с косми, направили сме рентгенова снимка, виждаме какво се случва вътре. Нещото, което значително помага е спомизана, защото хранителните вещества, които остават вътре в стомаха, започват да ферментират и да отделят газове. Тези газове водят до разширяване на стомаха доста като размери. Съответно, това е свързано с болка и може да се стигне до два фатални изхода. Единият е да се спука стената на стомаха, съответно получава се перитонит, животното умира. И другото, което за съжаление го наблюдавах 4 пъти миналата година и в началото на тази година още веднъж, превъртане на стомаха. Тоест, когато стомаха се напълни с газ и животното направи някакво резко движение или хората го обръщат по някакъв начин, стомаха се превърта, усуква се около части на черния дроб, след което се спира кръвообращението на стомаха и на тези участъци от черния дроб, води до некрози и до бавна и мъчителна смърт на животното. Защото, за съжаление, много късно се констатира това нещо. Затова тук е момента да вметнем, че когато зайка е запушен с косми, е абсолютно противопоказно да се храни на сила с каша, с принцовки с вода и така нататък. След като няма проходимост през стомаха, ние само го пълним, няма откъде да излиза. И съответно води до тези проблеми. Добре, аз мисля, че тук отговорихме общо ето на всички въпроси, които така си бяхме записали предварително. Тук и аз искам да вметна, ти спомена в началото, че много добре да познаваме поведението на заека си, тъй като всеки заек, понеже нали, аз съм с три, съм забелязала, че всеки заек си показва по различен начин, когато
има нещо нередно с него. Нали, в по-честите случаи е болка в коремчето, защото примерно има косъмчета. И примерно единия заек сравнително наскоро това, което стана, започна да идва при нас и да ляга до дивана, което всъщност това е много неестествено поведение за този заек и така да си притиска коремчето надолу. И нали, това ми даде така знак, че всъщност нещо има. И тогава всъщност беше момент, когато дойдохме при вас и се оказа, че е запушена. Значи факт, както казах, всеки организъм си е строго индивидуален и съответно всеки заек се държи по различен начин, но тук има един много ключов момент. Ти сама каза, заека прави нещо нетипично. Тоест, първо стопанина трябва да знае какво е типичното и нормалното поведение на животното и след това да може да прецени какво не е нормално. И втората скоба, която да отворим, това с притискането на корема към земята и повдигането дупето нагоре, изпъване на крака и така нататък. Това е показател, че животното има газове и се мъчи по някакъв начин да се освободи от тях. И тук е момента, в който трябва да се даде спомизан, за да може да се облегчи този дискомфорт, най-общо да го кажем. Да, като казваш еспомизан, какъв е спомизан, за да може, ако сега хората тръгнат към аптеката да си купуват еспомизан, да знаят какъв. Значи е спомизан за бебе, но тук има два варианта в хуманните аптеки. Един е от 40 мг, един е от 100. Моят съвет е по-добре от 100, защото се дава по-малко количество. Ако е от 40 мг, трябва да се даде повече. Същото лекарство, като е спомизана, т.е. същата активна съставка симетикон, има и като ветеринарен продукт, обаче вече с съдържание на активното вещество 3000 мг в милилитър. Т.е. още по-силно и реално аз ползвам това при мен, но хората могат от всяка една човешка аптека да си вземат спомизан за бебе, което съдържа абсолютно същото нещо. А така И горе-долу, съответно, какво количество се дава? а, там нещата са отново до ефект. Зависи от животните. Имах едно зайче, което беше някъде към 6 кг от големите породи. Хората го гледаха за домашен любимец. И там реално по 5-6 мл даваха надаване, за да може да има някакъв ефект. Реално аз това, което съветвам хората е да дадат 1 мл еспомизан и след половин час отново още 1 мл. И вече след това при необходимост може през 2-3 часа да се дава. Както казах, няма как да предозират животното или да му стане каквото и да било. И съответно трябва да имат предвид, че след това, когато започнем да се изхожда, около самите фекални пелети ще има слуз, която слуз всъщност е втечнения газ от еспомизан. Вили, нещо сещаш ли се? Вили мютната си. Не, мисля, че горе-долу покрихме абсолютно всичко. Доста добре се получи, между другото. Аз обаче се сещам за още нещо да добавим. Добре, кажи да те питам. Една много груба грешка с деган. Да, добре. Значи ще те питам за Дегано. Добре. Хубаво. Добре, тук искам да задам въпрос относно прочутия Деган, който изключително много виждам в групите, се коментира и също така се ползва. Чувала съм много различни неща за него. Може ли мнение от ветеринар-специалист? Какъв е случая с Дегана? Може естествено. Значи Дегана не е панацея. За съжаление, и аз това, което виждам и чета в онлайн пространството е плашещо. Тъй като в много от случаите Дегана по-скоро вреди или да кажем пречи за последващо нормализиране на нещата, особено когато имаме непроходимост, било то на червата или на стомаха. Реално Дегана е нещо, което се използва против повръщане, но ние го използваме за страничния му ефект, който всъщност е очистяване на перисталтика. И сега при животните е малко относително, но по-скоро моят съвет е стопаните да не дават деган без консултация и преглед от лекар. Защото няколко случаи имам на животни, които, примерно конкретно говорим, една чинчила с пролапсус на ануса и съответно на дебелото черво, тъй като стомаха беше запушен, нали, не с косми, а по-скоро с хранителни маси и косми.
чинчилите и те сменяват козина и понякога пада на снопове, които те поглъщат. И колеги бяха слагали деган в много високи дози, защото си мислят, че по този начин ще има, нали, ще раздвижат червата, но всъщност той има тапа на стомаха, няма как да се раздвижат червата. Но от очистените движения, от очистената перисталтика беше изпаднал ректум. И съответно това животно е живяло няколко дни с изпаднал ректум, бяха настъпили некрози и общо взето почина, може би час след като дойде при мен. Но той е стоял така 2-3 дни. Друг случай има на зайци, които запушването е в червата. Т.е. тази топка с косми е тръгнала по червата, но те нямат никакво движение. Пак високи дози деган и се получава инвагинация на червата. Т.е. да го кажем по-понародно, това, което бабите казват, преплитане на червата. Което също е фатално, тъй като се вижда или по случайност, т.е. ако направим ехография или рентгенова снимка, или се открива след това на аутопсията. Затова аз силно не го препоръчвам дегана, когато има запушване с космени топки и когато няма проходимост на червата и когато няма изхождане на животното. Тоест деган може да се дава, когато все пак има фекални пелети, дори и те да са дребни, но ги има. Тоест има някакво движение. Но пак само по лекарска препоръка и лекарска преценка. Не е само синдикално от стопаните. Добре, чудесно. Всъщност получихме доста полезни съвети и така доста подробна информация. Можем да приключим темата до тук и съответно, ако нашите зрители имат някакви конкретни въпроси, да ни пишат или на вас да пишат, за да може да Разбира се, разрешим. ще отговорим. Даже може да направите съответно после под самото видео да се задават въпроси и съответно да се отговаря, за да е по-улеснено. Чудесно, много благодарим за отделеното време и полезната информация. И аз благодаря и съм на среща за каквито и да е въпроси, свързани с зайци.